На 30%, на 35% бъдлост. Внимайте, излизат. Какво това разкарване, бе? Сок само в средата и в края на лилавото. Никой да не соква онова, дето е на рейнджа. Позиционирайте малко надясно. За Рел, къде си имам бъв, дебъв? Излизайте бубето, Рок Shadow и Гера. Излезнете от райда. Клив, внимайте. Соквайте да не ги удря пиларите. Аз съм. Идват. Някой да го сокне. На червено и на синьо се соква и в средата. Взема на червено. Среда, синьо и червено. Миндал, Хатори и Диши излезнете, моля. Мисмит. Върни наляво, Миндал. Или надясно, все едно, добре. Борозия ти малко. Каста. Сок. Four, three, two, one. Внимавайте, дисарм. Сидове след 5 секунди. Ходзор, като ти свършат седетата, кажи го там. Тотем, тотем. Сидовете, края. Сок. Four, three, Бият транквилити сидове. one. Малкия му Крок Shadow Фалко. Ставам на Лилалас. Кулдаун още ще трябва някакъв. Бъбъл и още един тотем и Ascension, ако имаш там Ascendance. Добре, сок на синьо. На червено, на синьо и отзад до синьо пак второто. Излезте Гада, Зарела и Трана. Колко процента е, че съм на цифри? Хероизъм. Пръстени. Внимавайте. Никой да не ходи при синьо. Синьо е лошо там. Зарела, Фалко, Хатори, Салина. Кулдауни. Four, Имаш ли тотем? two, one. Пак помага. Пълена от хил. Батъл Рес. Хилър някой. Мене. Ще дай да ми го за малко. Батъл Рес на мене, шаман, ако има да се реска. Андария ли? Нямам поза, и умрях пак. Three, two, Довършете го, довършете го. Нищо бе, Shadow Priest е жив, няма да се косите. Но умря накрая. Ресвите Ох, мале. Какво падна тук? Красота. То бег за дизенчант, нали?